днес ще бият Дуспички Петър и Роналдо. Давай! Дуспи, давай! С атаки, давай! Да. С атаки, айде! Айде с атаки, дай! Малко изшути на височко. Така, кажи. Без папараци ли? Роналдо, как не мога да ти снимам отблизо? Дали ще оцелиш този път? Добре, няма да снимам споко. Това е невероятен шут. 10-5 вкара. Роналдо е на врата. Нека да видим дали ще вкарат. Ще снимам от тук до спата. Отзад. Гол! Петър вкара на Роналдо. Добре. Аз ще ви донеса топката. Така. Малко изтървах. Нищо. Ще гледам зад вратата до спите и за сега. С атаки ли? Не. Добре, оттам. Към? Чао, чао, хора!